Здравейте, приятели! Днеска в това видео аз продължавам ще играя The Strongest Battlegrounds и да. Добре, много добре започвам. 100 бекон. Не съм много добър на The Strongest Battlegrounds. От лаптоп не, аз преди иначе от джойстик бях много добър. Виж го брат, те само ще ми използва каунтърбук, слабак. Виж само използва, виж как само използва каунтърство, друго не знае какво да използвам. Не, хора съм много слаб. Слам, каблам! Ама той дори не му играе. Бам, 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 бам! Как той не му играе, брат? Той ако не бягне, значи ще го убие до 100%. И продължаваме. Това да го удара. Ето го там. Много си добър, брат, да. Между другото, брат, че... Да, брат, ми използва Сайборг класата. Не, брат, Майншафт ли се наричаш? Гледай го, гледай го. Гледай го как само ще ми блоква, бе, брат. Между другото, хората само обичат да чакат. Пау! Слам, блам. Ако така ще играем, аз съм съгласен. Гледай го, брат, пък гледай как ще благодаря ти. Добре, брат, не трябва да ме биеш. Сапа той ли ще ме бие, бе, брат? Хора, много се нервя на тея по принцип. Виж, те не могат, само искат да ме бият, брат. Тапунгери. Да те видим са, айде бе, нали си много добра? Има ли смисъл? Да. Ще ми играеш с ултимейт. Да, брат, виша. Тя друго, освен да си използва лута, не мога да прави. Да, имам и да. Изтролих я, дори не ме уби. Обичам да ги троля. Да! Естествено, че ще ме убие. Това ме уби. Да! Хората няма какво да направя. Аз няма какво да направя. Те ме остават да наплюнка. Сега ще направя ревенж. Гледай го, брат, как ще ми бяга са? Не. На!
Набра, не, така няма да стане. Няма ли се биеш, бе? Ма то тапунги е? А, не, всъщност. Нещо ми забива много хора. Не, заби ми. Ultimate! Roar! Roar! You must die! You must die! Хора мали. Знам какво е Готслер. Ultimate Form! Това го знам, хора, това ми е от любимите. My own technique. Готслер! Това ми е най-любимите абилитита в играта. Виж колко е готино. Пум, пау, пум! Пуя! Добре. Да, брат, да. То много тъп. Готслер! You're cooked, buddy! Мана хора, вижте как го мачкам. Готслер! My own technique. Китайски. Готслер. Няма да се меши с мен, бе. Ти за кой се мисли? За хим ли? Повече да не съм видял. Да се месиш с мен. Окей, хора. Да, брат, аз искам още битинг. Да, брат, то трябва да играта. Хората само имат трайхардери по принцип. Как искате да го убия, че? Извинявам се, брат. Да, това няма смисъл какво да правя, хора. Няма какво да правя, това е нечестно. Ама хора, много ви благодаря за тези сабскрайбъри, понеже аз не съм голям ютубър, ама понеже една от моите мечти са сбъгнати. Ето ще го убия. Да, брат, ще ми използва каунтъра. Естествено, че той ще ми използва. Хора, кой да удара с дъмито? Да, ще ми използваш нинджа класо. Добре, брат. Мале хора, бия някаква силна, сигурно. Защо ме тронеш, бе, тъпа жена? Остави ме да си чилвам. Ако искате още Bloxfruits видеото, или Bloxfruits, пишете. Ние ще го направим. Какво искаш, бе, брат? Да. Гледай го, брат, гледай го как бяга. Друг няма как да може. Да, брат, виж го. Да, колко е досаден. Добре, брат, GG-та. Стига ме бихте! Много сте досадни! И не ми остане един път да бия някой, който си иска.
Добре, хайде. Добре, брат, ще ме биеш ли, бе, брат? Ще ме биеш добре? Ако ще ме биеш добре, разбирам те, просто ми кажи. Ти пак какво искаш, бе? Открихме човек, който не знае как си играе играта. Да, хвали ми кома, да? Да, но си крив, брат. Брат, остави ме на мира! Остави ме на мира. Кога ще ме оставиш на мира? Сега път то ще ме бие. Много сте досадни двамата. На хора, може би това ще видите, не знам. Но не бе, брат! Хора, надявам се да ви е харесало видеото и чао, хора!